Спирене, това е камион, това! Това е, брат, нали искаш да го видиш? Ето го! В движение. Супер! Аре бе, дай му газ, брат, те от педала. Няма да дава газ. Не мога да дава газ. Трябва... Нали, че го уволним веднага? Трябва да се кара нормално. Той знае, че караш по него, кай ще дава газ.